Единственият начин да спасиш дома си Дейвид Уилкирсън, 1 април 1985 година Прати човеци в Иопия да повикат Симона, чието през е Петър, той ще каже думи, чрез които ще се спасиш ти и целият ти дом. Деяние 11.13.14 Има ли нужда ти от спасение, буквално или духовно, или и двете? Съществува ли физическо, духовно или финансово бреме, което е надвисало на теб, застрашаващо дума ти? Разкъсвано ли семейството ти от боричкания, напрежение, предстоящ развод, бунтовни деца, несподелена любов или проблематична връзка? В някаква опасност ли са живота ти, вярата ти, брака, дума ти? Има ли нужда от истинско чудо, от Бога за освобождение и спасение? От почтата, която пристига в офиса ми всеки ден, аз съм се убедил, че Сатана се опитва с цялото коварство на Ада да унищожи християнските семейства по всевъзможен начин. Децата са измамвани и превъстявани от демонични изкушения. Много бракове имат сериозни проблеми, а развода се превръща в яростен рак в църквата. Бях подбуден към молитва поради всички съобщения, които пристигат от християните, чето финансово състояние е отчаяващо. Никога до сега християнските домове не са били под по-голям стрес и напрежение. Самите основи на християнското семейство са разклатени като директен резултат от моралното и духовно разложение в обществото. Да обвиняваме за всичко това липсата на вяра или невежеството на някои права, които вярващите не изискват, би било измъквани от положението. Много по-дълбоко е и това е проблема от най висша степен на нашия небесен баща. Има само един начин да спасиш дома си. Това е единственият библейски начин, който виждам и той е чудесно описан в 10 глава на Деяния. Можеш да спасиш дома си по абсолютно същия начин, по който Корнели спаси свое. В един единствен ден, чрез славно чудо, целият му дом беше спасен и изпълнен със Святия Дух. В този ден семейството му премина от духовна слепота към чудесна светлина и живот. Бог извърши в дома му част на Педесятница, която шокира църквата в Иерусалим, разстроя теологията на Петър и отвори врати за спасението на езическата раса. Всичко това, защото един човек беше твърдо решил да спаси дома си. Преди да ви покажа как Корнели спаси дома си, нека ви попитам дали наистина искате да спасите вашия дом. Искате ли отворено небе и достъп до Божия трон? Искате ли да бъдете този, когато Бог използва, за да донесе съживление и преобразяване на целият дом? Понякога се чудя дали много християни наистина искат да видят Бог, вършеш нещо ново в домовете им. Ние получаваме хиляди молитвени нужди от всякакъв вид, най-вече от съпруги и баби и дядовци, искащи да се молим за домовете им. Които имат проблеми. Но скоро, докато Гуен и аз се молихме, изкребяхме с сърцераздирателни моби. за всички тези тъжни проблеми се чух да казвам на Господ: О Господи, колко от тези скъпи християни са толкова отчаяни, за да се затворят с теб в тайната молитва на стаечка. Колко от тях са готови да ни оставят просто да се молим за тях, без самите те да прекарват часове пред Божия трон в ходотайство. Знам, че много от тях се молят прилежно, но не всички. Твърде много християни днес търсят прекия път. Искаме да прекараме колкото си може по-малко време, плачейки пред Господ. Не искаме да постим, да се покайваме с часове, гледайки лицето на Исус и събирайки сила и вяра, за да събаряме крепости. Не прекарваме достатъчно време в святото Божие Слово, подновявайки вярата си. Прекарваме часове, залепени пред телевизионния идол, тревожащи духа си и отваряйки домовете си за силата на тъмнината. Четем Библията само колкото да вземем специални обещания, които можем да изискваме. Искаме просто да го призовем и да предявим претенциите си, както брата, който каза, защо е цялото това говорене за пост и молитва? Това беше изработено за нас. Говори думите на вяра, вярвай и е твое. Толкова е просто. Това е просто мързеливият християнски начин да заобиколиш Божия призов към святост, ходатайство, молитва и пост. Мога да докажа на всеки либерален вярващ, че това е повече от упражнение на вярата, че е много повече от мисловна игра или игра на думи. Животът на Корнели доказва, че Бог иска абсолютно посвещение, пълно покорство и непрестанна молитва. Помислете за начина по който този посветен на Бог човек спаси дома си и за чудесата, които изработи неговото посвещение. Първото. Корнели и пости и се моли непрестанно. Имаше в Кесария един човек на име Корнели, стотник от така нареченият италийски полк, той беше благочестив и се боеше от Бога. С целия си дом раздаваше много милостин на людите и непрестанно се молеше на Бога. Тияния 10.1.2 когато казвам, че Корнели винаги се молеше и постеше, имам предвид, че той беше толкова решен да докара себе си и семейството си в Божията пълнота, че това го накара да пренебрегне храната, за да може да търси Бог. Храната стана второстепенна в силния му глад и копнеш за Бог. Дни на пост, без да изпитваш глад и жажда за Бог, не означават нищо, по-добре да ядеш, отколкото да използваш поста като средство да извлечеш благословение от небето. Да не ядеш един или два пъти е естествена реакция на сърцето, което търси Бог. Гладът за него отнема всяко желание за храна. Става дума да загубиш апетита заради дълбок вътрешен купнеш за докосване от Бог. Този човек трябва да накара всички нас да се засрамим. Той нямаше касетки или записи за сполучение, дори нямаше и учител. Не беше прозелит, беше просто човек, отчаян за Бог. И онова, което беше научил, беше станало по трудния начин. Без семинари, без събрание, без как да разбереш Библията. Той дори нямаше святия дух още в себе си, който да го потиква да се моли и да търси лицето на Бог. И въпреки това, той винаги постеше и се молеше. Молитвеният му живот го накара да дава милостиня. Бог все още не беше отговорил на молитвата му за неговия дом. Въпреки това, той щедро даваше на всички, които бяха в нужда. Той не беше толкова погълнат от собствените си нужди, които да му отнемат цялото време, внимание и пари. Моращите си хора винаги привличат Божието внимание. Той, отиващ при Бог в молитва и Бог, който слезе при него и му рече. Деяния 2.3 Молещият си човек чува говорещият Бог. Така е било още от Едемската градина. Няма дори една шепа християни днес, които чуват директно от Бог. Божите хора никога не се променят. Евреите казаха на Мойсей, ти говори на нас и ние ще слушаме, а Бог да не ни говори, за да не умрем. Изход 20.19 Така людите стояха надалеч, а Мойсей се приближи при мляка, където беше Бог. Изход 20.21 Нека нашия пастир чуе от Бог, беше техният вик. Не можем да понесем величественото му присъствие, казаха те. Така е днес. Божите хора до такава степен са се отдалечили от святото място на присъствието му, че са създали звездното в кавички ходатайство. Проповедници звезди, евангелизатори звезди, учители звезди, на които можеш да напишеш писмо и да ги помолиш за ходатайство, молитва и наставление. Хората изглежда не знаят, че компютрите не могат да се молят. Напълно би блеско да потършиш молитва на помощ от двама или трима молящи се, вярващи християни. Но не и докато не си отишъл смело пред трона на благодата, за да получиш благодата и милост, които да ти помогнат в нуждата. Нека ви кажа точно защо толкова много християни не получават отговор на молитвите си и защо семействата им са в такава бъркотия. Те са вцепенени от проблемите си, толкова са смазани, че просто сядат и започват да плачат и страдат. В очаянието си мнозина се паркират пред телевизор и се надяват да облечат болката в съзнанието си. Затъпяващата летаргия ги взема и те биват обсебени от проблемите си. Всички ние знаем къде лежи отговора. Знаем, че молитвата е единственият начин да спасим домовете си и да разрешим проблемите си. Не бързата молитва, не мързеливата, а изливате на сърцето в пълно разкаяние пред святото му присъствие. Светият дух непрекъснато стени у нас, увещавани, призовавани да се скрием в стайната си стаечка и да се поклоним и обожаваме царя на славата знаем, че в неговото присъствие има пълна радост, благодат и милост, които да ни помогнат в момент на нужда. Чуващо ухо и всевиждащо око. Тогава защо о, защо не се молим? Божиите хора тичат през глава на големи събрания и семинари, за да чуят учители, предлагащи лесни решения и прости формули да се творят чудо. Познавам хора, които могат да прекарат два до середни стоящи с часове, слушайки за Бог, но не могат да прекарат и един час на ден, за да говорят с Него. Ако спрем да обикаляме, да затрупваме себе си с учители, които да гаделичкат ушите ни, а вместо това се затворим с Бог за един ден, ние ще видим истински чудеса и трансформация в целетен дом. Браковите ще бъдат изселени. Ние нямаме проблем между човека и човека, а между човека и Бога. Очуждаваме се от Бог. Пренебрегнали сме и сме изоставили отара в нашите домове, а Бог ни е оставил на глуповите ни измишления. Време е да бъдем честни Божии свети. Няма да се случи нищо друго, освен непрестанни проложения, безпокойство и безкрайни проблеми. Докато не помолим Бог да ни даде отново глада за Него, докато отново не се научим да изливаме проблемите си в тайната молитва, докато не получим отговорите си от Бог, няма да спасим домовете си с половинчати молитви или чрез някаква надута плодска вяра. Нашият Бог на завета не работи за тези, които са с раздвоено сърце, които се заиграват с тайни грехове той се изявява само в посветената, гореща молитва на святите вярващи. Ясни, подробни напъствия чрез молитвата Да прочетем за ясните и подробни напъствия, които получи Корнели от Бог е вълнуващо. И сега изпрати човец в Ефиопия да повикат едного Симона, чието презиме е Петър. Той гостува от някой си кожар Симон, чието къща е край морето. Той ще ти каже, що трябва да правиш. Деяния 10, 5, 6. По същото време друг молещ се човек, Симон Петър, получава видение от Господ да отиде до къщата на Корнели, за да не се спасени. Бог работи от всички страни, когато хората му започнат да се молят сериозно. Бог има безброй ангели служители, има колесници на небесните сили, има силата и върховната власт на небето и на земята, казва Словото и нещата се случват и нищо не може да се изправи срещу съвършената му воля. Всичко, което Бог чака, е разположено към него сърце. Сърце, което общува с него, напълно посветено, сърце, което се държи за него. Сърце, което не само е посветено на Него, но е посветено само на Него. Молитвените войни никога не трябва да остават духовната си власт на други. Никога не трябва да си тръгват с шапка в ръка, питащи други хора за посоката. Самите те са в сферата на отвореното небе, ежедневно човеки от Господ. Когато бях дете, си спомням, че Божите свети говориха за хвана се за роговете на отара, а трето царе 1.50.51. Хващайки се за роговете на отара, израелтените поставяха себе си и под протекцията на спасителната помагаща Божия благодат. Отара беше място за приноси в светилището и нарушителите на закона, които се хващаха за роговете, му, бяха спасявани от всяка беда. Дори цар Соломон не заклал зрупатора Адония, когато той избяга в Божия дом и се хвана за роговете на отара. Съществува място за подслон и сигурност, място на благодат и освобождение. Това е отара. Но, както в дните на Илия, нашите отари са изпочупени. Единственият отар в много домове днес е един индол – телевизора, така да когато те жертват много скъпоценни часове. Майки, ако наистина желаете вашите домове да са спасени, изцерени и освободени, защо седите там и гледате тези пагубни събунени програми? Защо губите скъпоценното време на Бог и гледате такава гнус като Далас, Династия и всички останали отвратително гадни програми? Бащи, вие казвате, че искате Бог да изговори финансово чудо за вас. Нещо трябва да се случи скоро. Защо тогава не се разбързате пред Бог? Имате ли време за спорт, развлечения, почивка? Защо, що ме е толкова спешно, не спрете всичко останало и не потърсите Бог в тайна молитва? Защо не можем да променим, че нищо няма да се случи, нищо няма да се промени, само ще стане по-лошо, докато не се върнем при Бог с страстна молитва и препосвещение. Второ. Корнили беше готов да се покори на всичко, което му заповядаха. И тъй. Ние в Синца присъствахме тук пред Бога, за да чуем все, що е заповедано от Господа. Деяния 10.33 нито дума за това какви благословения имаше Бог за него и семейството му. Какви богатства, здраве, сила и дарове. Не беше, кажи ни какво може да направи Бог за нас. Кажи ни за всичките дарове на святия дух, изляден в Иерусалим. Кажи ни как да бъдем успешни, проспириращи и здрави. Не. Всичко, което той искаше да чуе, беше какво очаква от нас Бог като покорство и какво е заповядано. Савел, веднага след като се обърна, извика, Господи, какво искаш да направя? Тези ранни новозаветни светии бяха по-заинтересовани да знаят отговорностите си към Бог, отколкото да се научат да вземат нещо за себе си от Него. Покорството беше много важно за тях. Думите на Исус все още звучаха в ушите им. Ако ме обичате, ще ми се покорявате. Покорството беше плода на любовта за Него. Колко от нас могат да се молят по начина, по който се моли Корнили за Него и за семейството си? Бихме ли отишли в тайната молитва на стаечка, оставяйки на страна всичките обещания, всичките му благословения за хубави работи и да се отворим за покла, за откровение за това, какви са нашите отговорности към Него? Ако Той ни каже, че ние като родители сме отговорни да разрушим идолите, включително и телевизора, така че добавете ни да бъдат спасени от разврата, бихме ли го направили? Защо да се молим за Божията протекция на семействата ни, по-специално за децата ни, а след това да ги оставим да седят пред този идол, а умовите им да се покланят пред злото, пред собствените ти очи? Ако Светият Дух те накара да престанеш с цялото това клюкарстване, всичкото това слушане и разказване на грешките на другите, и че ако изчистиш устните си, ще озариш дома си с велик мир и радост, били му се починил? Корнили събра семейството си, погледна Петре в очите и каза. Ние като семейство искаме да знаем какво трябва да направим, за да спасим дома си, какво е заповедано от Бог. Колко бързо Бог отговаря на този тип молитви, толкова бързо, че всъщност Петър не завърши проповедта си. Божият Дух се спусна посърдата на посланието. Петър каза много ясно, че Исус Христос, заръча ни да проповядваме на людите и да свидетелстваме, че Той е определеният от Бога съдия на живите и мъртвите. Деяния 10, 42. Всъщност той каза, Христос не само осъди греховете на Содом и пресмивателите на Ной, но Той е съдята на твоите грехове. Така че покайте се и вярвайте и бъдете спасени. Истината е, че нашите грехове пречат на молитвите не да получат отговор. Грехът в нас го кара да скри лицето си. И сега е предупреди, но вашите беззакония са ви отлъчили от Бога ви и вашите грехове са скрили лицето му от вас, та не ще да чува, Исаия 59.2. Ние сме забравили, че Той е нашия съдия, на когото трябва да отговаряме. Ние сме избрали да го разглеждаме само като великолепен раздавач на добри неща. Съсредоточили сме се само на вечната му доброта и милост, докато пренебрегваме определеното му от отец да бъде наш съдия. Докът иска да ни смири в Господното присъствие, да ни покаже огромната греховност на нашите беззаконие, да ни открие Христовската святие, величествени съдия при когото един ден ще даваме отчет. Защото всички трябва да застанем открити пред Христовото съдилище, казва 2 Коринтяни 5:10. Ние можем да спасим семействата си, като решим в сърцето си да се покорим на Бог на всяка цена. Докато някои ходят при Него само за да бъдат благословени, ти трябва да ходиш при Него, за да слушаш. С отворени уши и желаещо сърце Бог ще открие волята Си и ще ти покаже какво трябва да направиш, и можеш да се покориш и да изчистиш пътя за истинско възстановяване и съживление в Твоя дом. Трето. Бог спаси дома на Корнили чрез изливане на Святия Дух. Докато Петър още говореше с тия думи, Святия Дух слезе на всички, които слушаха Словото. И обрязаните вярващи дошли с Петъра, се смаяха, за където дърът на Святия Дух се изля и на езичниците, защото ги чуваха да говорят чужди езици и да величаят Бога. Деяния 10, 44-46 Помислете за това собствената педесятница, падаща върху цял дом с всичките му членове, издигнати до небесни места. Това беше чудо. Хвалението беше вълнуващо. Цялото семейство, всичките родини деца бяха спасени и изпълнили със святия дух на Бог. И всичко това, защото един човек потърси Бог със сърцето си, докато дойде отговора. А ето ни нас, в деня на изливането на святия дух, с много малко или абсолютно никакви доказателства за работата или присъствието му в домовете ни. Страшно е, но е истина. Много от нашите домове днес са контролирани от Духа на света, вместо от Божия Дух. Където е Божият Дух, там има единство. Където живее Той, там има почивка и мир. Има неизразима радост и чувство на победа над греха и дявола. Трябва да върнем духовната власт в домовете си. Ако християнски съпруги и съпруга не са в пълно единство, тичащи заедно в духа и любовта на Исус, пред тях е надвиснала огромна опасност единият или двамата не ходят в духа. Когато и двамата търсят Бог в лична молитва и посвещение към Господ, духът върши чудесата си и ги води в същата сфера на възкресение. През последните месеци Святия Дух пробужда съпрузи, съпруги, дядовци и баби и призовава вярващите отново към по-дълбоко ходене в духа. Едно прочистване се случва навсякъде, при което над домовете надвисна Святия Дух връща се сълзите на покаяние и на все по-голям глад за истината. Хората се изморяват от всички религиозни игри, от това да бъдат жертва на демонични сили, от всички празни удоволствия и нищо незадоволяващия материализъм. Хиляди християни в момента горят за Бог и изхвърлят телевизорите си и се връщат да търсят Господ добросъвестно. Те изхвърлят всичките си идоли и отново превръщат умовете се в храмове на Святен Дух. Бог върши нещо ново и в тази страна точно сега. Нещо толкова силно, толкова свръхестествено, че това тероризира ада. Святи Дух е дошъл да отдели народа за Господ. Да бъдеш успешен, ни не е малко е важно в сравнение с това да чуваш Бог. Да просперираш за тези новопокръстени свети означава да виждаш Исус по нов и жив начин. Къщи, земя, коли, и дрехи. Всичко е загубило чара си за хората, които днес са страстно влюбени в Господа на славата. Свят Дух е дошъл да открие Христос като Спасител на семействата. Нашите семейства. Аз съм виждал духовния свят и виждам бягащи демони, виждам силите на тъмнината да треперят, виждам окрабения дявол, понеже Божията църква преди залитащ гигант е била подбудена от Святия Дух да се отърси и да се изправи, да изиска мястото си на сила и власт. Цели семейства, цели църкви, цели служения се преобръщат с главата надолу. Бог казва, станете сериозни, станете много сериозни за духовните неща, или ще бъдете оставени. Обаждат ми се служители от целия свят, които ми казват, никога до сега не съм бил толкова гладен за Бог, толкова съкрушен и в нощта. Търси Господ за абсолютно обновление. Искам да бъда част от това, което прави Бог. Призовавам всяко Божие дете, което слуша това послание. Молете се. Молете се за нова сила на греха. Молете се за свежо помазание от святия дух върху вас. Молете се за изливането на святия дух до върху дома ви. Морете се за велико и славно изливане на Божия дух върху пастора на църквата ви. Ако някога ще спасим домовете си, това е сега или никога. Бог ни дава ултиматум да се върнем при му, да се върнем към смирението и покаянието. Можем да спасим домовете си само чрез молитва, покорство и свежо изливане на Святия дух. Чуйте гласа на пророците. Осия. Посейте за себе си по правда, поженете с милост. Разработете престоялата си земя, защото е време да потърсите Господа, докле дойде и ви научи на правда. 10.12 Амос Може ли да засвири тръба в град и людите да не се оплашат? Може ли бедствие да сподели град и да не го е направил Господ? Наистина, Господ Йова няма да направи нищо, без да открие своето намерение на слугите си пророците. и изрева, кой не ще се оплаши, Господ Йова изговори, кой не ще пророкува. 3, 6, 8 Авдия А на Сионския хълм ще се намерят оцеледите и той ще бъде свет. И Якововия дом ще владее изново своето наследство. 1, 17 Наум Господ е благ, крепост е в ден на бедствие и познава уповаващите на него. 1, 7 Софония И в онова време ще претърся Ерусалим с и ще накаже мъжете, които почиват на дрождието си, които думат в сърцето си. Господ няма да стори ни добро, ни зло. 1. 12. Малахия Защото ето, иде денят, който ще гори като пещ. И всичките горделиви и всички, които вършат нечестие, ще бъдат плява. И той ден, който иде, ще ги изгори, казва Господ на силите, та няма да им остави ни корен, ни клонче. А на вас, които се боите от името ми, ще изгрее слънцето на правдата, с изцеление в крилата си. И ще излезете и се разигравате като телци из обора. Ще стъпчете нечестивите. Защото те ще бъдат в пепел под стъпалата на нозете ви в Дитя, който определен, каза Господ, на силите. 4, 1, 3.